През 2010 година София, една от 27-те столици на Европейския съюз, продължава да отглежда, култивира и размножава дупки по своите улици. Възмущението на столичани от този факт, по примера на варненци, намери свой израз протест пред общината, организиран чрез социалната мрежа Facebook. Сред протестиращите имаше кукери, които бяха натоварени с непосилната задача да прогонят дупките от улиците на София. Иначе събралите се пред кметството се обявиха срещу тампонирането и кърпенето на дупки, като изразиха мнение, че подобни мерки не биха могли да решат проблема. Също така те настояха за граждански контрол върху състоянието на пътната мрежа в столицата. Ние искаме първо последващ контрол на гражданите върху ремонтната дейност в общината. Искаме прекратяване на практиката по тампонирането на дупки, където изтичат именно парите, защото обема на една дупка не може да бъде изчислен, съответно не може да бъде изчислен и обема на всички дупки в София. И искаме да се правят цялостни ремонти на пътната настилка, качествени ремонти на пътната настилка, които да ни гарантират, че поне 2 или 3 години този път ще бъде експлоатиран без да бъде рязан, кърпен. Организаторите възнамеряват да не се ограничават единствено и само с протести пред общината и парламента, а да предприемат и други мерки в рамките на допустимото от закона. Имаше и така предложение в Фейсбук мрежата да спрем да плащаме данъци и такси, нали, да го заявим нотариално и така нататък, но аз смятам, че определено варианта с колективен иск към общината за средства и доказани щети съответно с необходимите за това документи, да ни бъдат върнати парите. За съжаление, дупките в бюджета на общината, цялата държава, както и световната икономическа криза, не вещават нищо добро за гладкия качествен път, който е заветната мечта на всеки един български шофьор. И най-вероятно ще продължим да караме ту наляво, ту надясно, ту на зигзаг, като във видеоигра, докато правим жалки опити чрез бърз рефлекс да излъжем поредния зловещо заещ трап.